Аз лично през тия години, колкото и да съм се държал, дали добре, дали да си извън всичко, да нямаш социални мрежи или каквото и ще да е било, хората винаги ще говорят нещо, дали лошо, дали хубаво, дали някаква фантазия. Това е закон. Помня по ковида нямах никакви социални мрежи, никой не знаеше къде съм. Ние си работихме в една заличка, така скрито покрито, но въпреки всичко никой нищо не знаеше. Значи само за този период толкова неща се наслушах, толкова изфилмирани истории, толкова фантастики, които дори не можеш да ги вържиш. И в един момент човек си казва, добре де, и да се държиш добре, и никой да не знае какво правиш, каквото и да се случва, хората винаги ще говорят за вас. Затова да не се чудите и се притеснявате кой какво е казал. Като бях по-малък, се ядосвах, се исках да хвана кой какво е казал, пък кой си ти, че ще ми кажеш. Няма никакъв смисъл. Наистина. Няма смисъл да сте като един адвокат и да водите спорове с някакви хора. Говорят, това е положението. Ако имате един малък кръг от близки хора, знаят ви точно какъв сте вие и се чувствате добре там, край, това ви стига. Не се опитвайте и на другите хора да им обръщате мнението или нещо. Това е положението. Ако вие знаете, че сте чисти пред себе си и не се смятате за такъв, то тогава защо изобщо да се обиждате?